Втора част. Великденско настроение. Започва сега. Христос възкресе, приятели! Пожелавам ви да сте живи и здрави и да се обичате. Дойде времето да се чукаме с яйца. Аз сега ще се чукам със своята мила майка. Приятели, майче моето яйче остана здраво. Приятели, вече се разбрахме, че мен ще е бияча. Да се готвят седмостите. Сега ще трябва да счупим още едно яйче, за да има какво да хапна. Хайде сега пак да се чукаме с яйче. Приятели, и моето яйче се счупи. Нека да почнем да бели бичата и да ги храним с козунак. Приятели, сега ще ви разведа из нашия двор в моето село. Ето тук виждате много хубави цветя, като теменушки и подобни. Като влезнем, виждаме градинка с градинки и много цветя, чимшири и така нататък. Отиваме на тук с още една градинка. Ай, нека да видим и кокошките. Кокошки, здравейте! А нека сега да отидем и при нашето кученце Бъки. Името е забрано от мен. Бъки! Бъки лайка! Много е сладък, нали? Бъдут. Също, ако се чу, ето тук имам и малко нацапано червено от яйчице. За здраве, естествено. Градинка. Както виждате, тук има много градинки. Собствените дървета са много хубави. Чимшири! Градинка! Собствени дървета, цветя, момини сълзи. Мислят прекрасно и са малко като камбанки.
градинка с много зеленина. И сега... А сега ще се качим на една много висока къща и ще ви покажа цялата къща, целият двор от нея там горе. Хайде да тръгваме! Хайде да тръгваме! Това е последния етаж от новата къща, където можете да видите всичко, което ви показах от преди малко. Но този път от много високо. Също можете да видите ето там и къщички. И планината. Вижте колко е красиво. Можете да видите и Бъки. Ако защо го виждате. Къщичките и планината. Красота. Направо красота. Пейзаж. Приятели, ние сега ще тръгваме от село към София. По-голямата част от дните на село аз прекарвах при моите братовчеди в игри и забавления. Затова нямах възможност да снимам толкова много. Имам търпение да се прибера в София. Приятели, това беше клипът от мен. Ако ви е харесал, може да го покажете, като дадете едно пръстче нагоре. Ако сте нови в каналът ми и той ви харесва, може да го покажете, като се абонирате и да ми напишете коментар, ако желаете. Чао и до скоро виждане!